Днес ще направя преглед на спинбара и ще се фокусирам върху едно нещо – промоциите и стойността на бонусите. Ще разгледам подробно началния пакет, текущите бонуси за презареждане, кешбек офертите, турнирите и предложенията за спортни залози, а също така ще ви разкажа какво лично тествах с депозити и тегления. Кратка бележка. Това съдържание е само за лица над 18 години. Хазартът е забавление, не е начин за гарантирани печалби. Винаги играйте отговорно и си поставяйте лимити. Ако искате да разгледате спинбара, използвайте официалните линкове в описанието. Тези линкове могат също да отключат по-добри бонус оферти в сравнение с случайни страници за регистрация. И още нещо важно, бъдете внимателни. Има фалшиви клонирани сайтове, които копират дизайна и съдържанието на дадено казино, за да изглеждат легитимни, но истинската им цел е да откраднат вашите банкови данни. Затова не търсете в Google и не кликайте на случайни реклами. Използвайте връзките в описанието и винаги препроверявайте домейна, преди да въведете каквато и да е информация за плащане. Аз вече тествах един депозит и едно тегляне и всичко работеше отлично от моя страна. Нямаше никакви драми, нито пък неочаквани проблеми. Разбира се, вашето преживяване може да варира в зависимост от вашата държава, вашия метод на плащане и дали се изисква верификация. Нека започнем с основното, което интересува повечето хора – бонус за добре дошли в казиното. В момента спинбара предлага пакет за добре дошли от 100% до 500 евро, плюс 200 безплатни завъртания, плюс един бонус избор на рак. Ето как работи. Правите първия си депозит. Страницата показва минимум 20 евро, за да получите офертата. След това активирате бонуса в профила си. А сега най-важното – условията. Изискването за превъртане е 35 пъти вашия депозит плюс бонуса, а печалбите от безплатни завъртания са с 40 пъти превъртане. Имате и 10 дни да го изпълните, като има правило за максимален залог, докато бонусът е активен 5 евро на завъртане или на залог. Така че да, пакетът изглежда огромен, но това е разликата между бонус, който се усеща страхотно, и бонус, който е невъзможно да се изтегли, ако не го играеш правилно. Още един важен детайл е, че 200-те безплатни завъртания не се предоставят наведнъж. От спинбара заявяват, че се дават по 20 завъртания на ден в продължение на 10 дни, като всяка дневна партида има определен срок за заявяване. Ако не ги заявите на време, те изтичат. Така че, ако не сте активни на дневна база, потенциално пропускате ценни възможности. Ето трите правила, които причиняват най-много разочарование и трябва да ги знаете преди да се възползвате от началната оферта. Първо, бонусът за добре дошли трябва да бъде заявен преди да направите каквито и да е залози с този депозит. Второ, подаването на заявка за тегляне преди заявяване на бонуса или след неговото активиране може да анулира правото ви на бонус. Трето, за тази конкретна промоция, депозити, направени с Neteller или Skrill, не се класират и като повечето казина, те могат да изискват документи за проверка, лична карта, доказателство за адрес и доказателство за плащане, особено когато става въпрос за тегления. Ако цените повече дългосрочната стойност, отколкото еднократната оферта за добре дошли, спинбара също така предлага бонус за презареждане през уикенда. Той е обявен като 50% бонус до 700 евро плюс 50 безплатни завъртания с минимален депозит от 50 евро, валиден от петък до неделя. И условията следват същия модел, изисквания за залагане, ограничен времеви прозорец и специфични правила за печалби от безплатни завъртания. Ако сте постоянен играч, бонусите за презареждане понякога могат да бъдат по-интересни от началния пакет, защото получавате стойност отново и отново, не само веднъж. Спинбара изброява и кешбек промоции, а кешбекът може да се усети като интересен вид промоция. Има ежедневен кешбек в размер на 15% до 400 евро, в зависимост от VIP нивото. Има и кешбек за казино на живо от 25% до 200 евро, отново в зависимост от VIP нивото, с изискване да се превърти веднъж за тегляне. Кешбекът може да изглежда по-лесен за разбиране от огромен бонус за добре дошли, но все пак е необходимо да прочетете правилата, защото VIP нивата и правото ви на участие са от голямо значение. Ако харесвате геймифицирани промоции, спинбара залага на турнири, предизвикателства и магазин. Организират турнири с наградни фондове и точкови правила. Понякога има ниски минимални залози за участие, което ги прави интересни за търсачите на изгодни сделки. Има и седмични предизвикателства, в които изпълнявате задачи, за да отключите награди, както и секция магазин, където можете да обменяте точки за безплатни завъртания, бонус пари и дори безплатни залози. Това не замества един добър бонус за добре дошли, но то добавя допълнителни нива от награди, ако сте активни. Що се отнася до плащанията, зависи от вашата държава и използваната валута, но спинбара предлага възможности като картови плащания, електронни портфейли, както и обширен списък с криптоопции, включително USDT, USDC, Bitcoin и Ethereum.
Винаги проверявайте страницата за плащане за вашия регион, тъй като минимуми, максимуми и наличност може да варират. Откъм спортните залози, Спинбара предлага набор от промоции, като бонус за първи депозит, оферти за презареждане, кешбек, увеличени акумулатори, ранно изплащане, повишени коефициенти и безрискови оферти тип BetBuilder. Ако сте тук основно за казино, промоциите за спортни залози са приятен бонус, но ако залагате и на спорт, те могат да добавят реална стойност. Само да напомня, ако искате бонусите, за които говорих, вижте линковете в описанието. Чрез тези линкове обикновено е най-сигурно да стигнете до официалния сайт и да получите най-добрите промоции. Моята оценка за Спинбара от гледна точка на промоции и стойност е следната. Приветственият пакет изглежда силен на хартия до 500 евро, плюс 200 безплатни завъртания, плюс допълнителни механики като бонус рак. Текущите промоции, като презареждания и кешбек, могат да добавят много стойност с течение на времето, особено ако сте активни и обръщате внимание на VIP нивата, а турнирите и предизвикателствата добавят допълнителни нива на награди, ако харесвате този стил. Но ето проверката на реалността. Бонусът за добре дошли идва с реални условия, изисквания за превъртане, времеви ограничения и правило за максимален залог. Така че, ако пренебрегнете правилата, можете бързо да загубите стойността. Ако искате да опитате Спинбара, линкове има в описанието и те могат да ви дадат достъп до по-добри бонус оферти. И помнете, само за 18+, играйте отговорно и никога не залагайте пари, които не можете да си позволите да загубите.